Моя първи козунак в живота ми. Нямах такава подходяща формичка, затова така се разля. Обаче за сметка на това пък доста бухна. Това е един специален козунак по рецепта без месене. Въпреки че все пак поумесих накрая, за да сложа вътре сухи плодови корички, стафиди, фурми и още разни други неща. Лимонови корички, есенции, без всякакви неща. Козуначето като истина ще ви го покажа на какви конци е станало. И докато изстива козунакът ми, да ви покажа какви яйчеца направихме днес с моя внук. Боите хич не бяха хубави. Едва боядисахме. Сините и зелените се оказаха зелени. Тук на този капнах от синята, чак когато всичко беше изсъхнало. Но по принцип сините станаха, ето това е синьо, би трябвало да е. А зелените са ето тези тук. Два вида са, тези, които са по-небляскави, матовите, те са друга боя. Ето това зелено отдолу, но и неговите сини бяха зелени. Лилавите по-лесно станаха. Червените трябваше да ги мажа толкова пъти с боя, колкото има боя да стигне всичката. Изсъхнат, мажа, изсъхнат, мажа. Жълтите, нито оранжевите станаха оранжеви, нито жълтите жълти. Не са ярки боите. Стикерчета имаше в едната, ето залепихме им, станаха весели картинки. Да, тук жълто-оранжеви, а яйцата бяха тъмни на цвят. Самите яйца бяха доста тъмни. Но имаме си великденски яйца, така че това е. А тук ври Агнешка курбан чорба. Почти е готова. За утре да хапнем на Велики петък агнешка супа. Морковче, лук, дръжки от Магданоз, сол, купче бульон, пилешки мисля, че беше, и само накрая джоджан ще сложа. Месото е обезкостено и накъсах го наситно. А да ви кажа, че 11 часа минава вечерта. И тук така се е размирисло на готвене и на агнешко, и на вкусен козунак. В него има и ром, и коняк, и ликьор сложих. Много неща му сложих. Трябва да го видим колко е вкусен. Но да изстине първо козуначето. Кажи речи, готови сме за Великден. Имаме си козуначе. Имаме си супичка за утре. Иначе ще пека агнешко, разбира се.
Ето и джоджана вече е сложен. Как ухае всичко. Смесват се ароматите на козунака и на агнешката чорба. Но все е вкусно. Ще отворя да се проветри, за да мога да спя спокойно. С лимонче или кисело мляко. Как вкусно ухае. Не мога да се въздържа, нищо, че 11 часа ще си хапна. И сега като се замисля, днес не съм яла нищо. О, да, нищо. Че е късно вечерта. С такъв апетит ще си хапна. И за десерт козуначето. За неделя ще изпеча друг. Още един такъв. Този сега ще го опитам и ако е хубав, вкусен и се точи на конци, такъв ще правя. А къде и черно пиперче задължително? А за събота ще направя дроп сърмата. Правя страхотна дроп сърма. Става жестока. С зелена салатка. Потрепало се. И така, козунакът си почина, подкърпа, изстина. Топличък е още доста. Мислих, че е доста изстинал, но не е. Но вече е късно, затова искам да ви покажа как да стане. Трябва да махна хартията. Я да видим как е отдолу. Ето го отдолу. Абе, вкусотина, вероятно е. Я да видим как ще се отчупи. С една ръка. Как да го държа? Изгледах различни рецепти. И тази беше... Търсих една друга, но на тази беше обявена като за начинаещи. Това се спрях на нея. Не помня името на български блогър. Добре се е изпекла от всякъде. Я да видим сега, като го разчупя. Ще се видят ли конците. Ох, леле! Конците! Виждате ли ги? Това е краечето. От тук започнах да го плетя. Да, всъщност не знам краечето. В началото или в края е краечето. Маля, колко е вкусен. Пухкав, мек, жесток е. Аз съм изненадана от себе си. Мали. Трябва да ви кажа, че може да ми завиждате. 160 грама захар трябваше да сложа. Аз съм сложила, може би, 150. Ще е хубаво да бъде малко по-сладък. Така хрупка куричката. Няма как. Ма то се виждат конците. Вижда се как е завит. Как се къса.
Хунци. Леле, много е вкусен. Хора, завиждате ми. Ще правя още един такъв. Той няма да стигне. Той ще го изядем 600 грама брашно в рецептата. За неделя няма да има. Пожелавам ви хубави празници. Да ви станат вкусни озунаците, да ви станат красиви яйцата. Един спокоен, хубав празник да си имате. Да си починете. Да се похвалите с уменията си. Какъв аромат. На ром, на коняк и на лимонови корички. Мали. Хубави празници на всички. И лека нощ. Чао.